Ето, че дойде четвъртият епизод от състезанието 2 на релси. Благодарим на всички, които ни изпращат кадри от своите пътувания. Ако за първи път откриваш нашето, препоръчваме ти първо да изгледаш предните 3 епизода и тогава да се върнеш обратно тук. Ние пък ще ти припомним какво се случи в последния епизод. Въпреки съмненията на Стан, жълтият отбор наистина се оказа в Ямбол и ги очакваше дългият път към общината. Освен сватба, в Ямбол те откриха и своето следващо предизвикателство – 5 звезди. Посетиха и документираха общината, Безистена, читалище Съгласие и Ески джамия, докато сините тъкмо слязоха в Бургас. Нека разберем какво предизвикателство изтегли синият отбор в Бургас. Този епизод на 2 на релси достига до вас с подкрепата на Bulky и Code Wallet, портмоне с код за спокойно пътуване. Разбъркваме тестето и теглим най-горната карта. Пада ни се, чиста работа. Почетете градинка или парк, събирайки поне една торба буклук, прекарайте поне 15 минути в почистване и свалете събрания отпадък на подходящо за целта място. Добре. Сега търсим мръсна градинка в Бургас. Да. Пожелайте ни успех! Така, решихме, или по-скоро наложи се да сменим последната локация, тъй като разбрахме, че музея на военната слава се намира извън града. Или поне основната част от него. Да. Съответно, няма как реално да го посетим и няма да се връзва в изпитанието ни, което трябва да преодолеем. Няма как да стигнем до него с влак, така че няма да бъдем в Пилата. условията. Да. Друго интересно, което открихме е, че градинката пред пощата хората от Ямбол наричат градинка Николинка. Това всъщност изпълнява второто условие на нашето предизвикателство да намерим някакво местно наименование на някоя от забележителностите. Всъщност защо се Казва градинка Николинка. Казва се градинка Николинка, защото е изградена по времето на кметицата Николина Хаджигеоргиева. И понеже не можем да снимаме хубаво този музей, решихме да отидем да снимаме въпросната градинка, за да може да станат 5 неща. Тоест ще имаме общината или паметника на Васил Левски, които и двете успяхме да заснемем и да видим още в началото. След това театъра или народно читалище и двете му наименования. Да. След това имаме Ески джамия, покрай която сега ще минем отново. Още веднъж. Безистена, Покрай който също ще покрай минем който отново ще минем. И пощата или въпросната градинка Николинка. Да, Така че сега след малко отиваме на пощата. Силно предполагаме, че другите са на някакъв дълъг път, т.е. че са се качили на влак, който отнема дълго време да стигне следващата област. Или все още чакат такъв. Да, защото доста време не сме се чували. Силно се надяваме всичко да е наред с тях. Но ако може да се бавят, ще е супер. Да, защото всяка секунда от тяхно забавяне е в наша полза. Точно така. И сега отиваме да видим тази градинка отново. Ето тук има един буклук. Добре. Турбичка имаш ли? Имам Къде някои каза? джобовете. Търсим турбички. Намерихме турбичка. Намери ли? Да. Имаме турба. Там отсреща мисля, че може също да проверим покрилния храст. Започваме с първия си буклук, който седеше тук в тревата. Тук продължаваме с някакви други произволни неща. Да. Смукати. Добре. А вятъра в Бургас не ни помага. Ай! Добре. Аз мисля, че тук си намерихме известно количество буклук. Тук някой си е разбил звънеца. Хората чакат нова реколта на такива пластмасови бъркалки за кафе. Да, и фасове най-вече. Ето така. Да, вятъра в Бургас не е на наша страна днес. Но пък ние сме на страната на природата. Знаеш ли какво? Емо, Да. тук има дреха. Има дреха. Има дреха. Вау! И там вътре има една бутилка. Аз човека с най-дългите ръце. Скъпи ми колеги, и този хел също няма да даде продукция в този храст. А той е посаден под парник все едно. Ето още кенчета има. Има ли? Може да бъдете спокойни, имаме гел, антибактериален, ще се третираме след това. Там в средата има някакви... Тук си намерих закачалка. Огъната закачалка първи път влиза в кофата. Стъклена бутилка. И тя влиза в турбата. Тук продължават да изникват кенчета. Ето това е фактор, че като погледнеш началото, изглежда много често тая градинка, но всъщност... Да, всъщност мизериката е доста по-голяма от очакваното. И това в крайна сметка си зависи от нас, де. Не само нас, които я чистим в момента, а нас, които замърсяват, които хвърляме. може би. Ако не хвърляме неща, после няма да има нужда някой да идва и след нас да ги обира. Да, моля ви се, не правете по-лесно за нас такива предизвикателства в бъдеще.
Хора, това го събрахме за 6 минути. 6 минути. Да. В центъра на Бургас. Буквално на метър от общината. И проблема не е в общината в Бургас. Това същото мога да го съберем за сходно време на много места в България. Това са камъни. Добре. Камъните ни не са буклук. Не, Мисля, не съм- О, но тук има. Гледай сега. аз си намерих Скива е сладолет. така. Скива е така една бутилка. Един сладолет. Да, даже е пълна. Ай, нека да полеем храста с нея. Тук има още една бутилка от тези стъклените. Това навярно е било много готино бухалче едно време. Някак се е озовало в храста. Жал ми е да го хвърляме, обаче Не му е място в храста. да. И предвид вида му, не се е разградило за времето, за което е било в храста. Буклук, планк. Ей там като бръкнеш, ей там. Виждам. Просто иска по-дълги ръце. 10 минутки станаха. Ето тук има нещо. Тук не се виждаш за какво бъркам. Да. За ние за момент. Сега. Тук следва въпроса как да стигна до там без да съборя всичко. Или да надера себе си. Парче от гофре, много хубаво гофре, обаче не му е там мястото. Още гофрета, капачки. Мога ли да позволя да кажа хора гнусни сте? Може ли? Можеш, да. Хора гнусни сте. 12 минутки. О, тук даже имаме и партийни опаковки от партийни бомбонки. Ау, Няма да показваме кои. добре. Ужас. Така. На О, 14 минути о, 10 сме, чакай, губим буклук го. беглец. Губим Абе. го. Ето тук някаква паса може да събереш между пейките, дето има. Извинявай. Проблемът на тези неща е, че някой като започне да си изхвърля фасовете на едно място, Всички покрай други него. хора виждат и всички започват да си хвърлят фасовете там. И този фас е последния буклук официално в 15-та минута. Не, тук има един зелен, той ще е последния. Браво, бонус. Бонус, зелен бонус. Добре, ами... Можем да се поздравим с тази пълна торба с буклуци. Гнусни сте. Рали го каза, не аз, но все пак аз подкрепям това мнение. Здравейте, господин Тотев, здравейте, госпожице Рали. Здравейте, господин Стан. Здравейте, госпожица Яна. Скъпи приятели, искаме да ви покажем ето тази красива торба буклук, която събрахме за скромните Да. 15 минути в центъра на Бургас! Браво! Браво, супер, честито. Честито! Ами, ние тогава можем да ви покажем градинката, която се намираме, Да, която местните на Ямбол наричат наричат градинка Николинка. Последната ни локация. от 5 звезди. Добре, честито и на вас. Поздравления! Нямам представа кога сте се измъкнали от влака в Ямбол. Защото ние седяхме на гарата, кой слиза, къде отива. Те са накарали някой друг да им свали раниците, облекли са си дрехите за следващия ден и Признайте си, бяхте дегизировка. стелт. Бяхме дегизирани, да, раниците ни бяха в куфари, които изхвърлихме тук на центъра. О, много яко. Това е тайната. Ами, хубав ден ви желаем. Хайде, чао, до скоро. Две на релси достига до вас подкрепата на Bulky и Cold Wallet. Портмоне с код, който ви пази защитени, когато пътувате. Bulky и Cold Wallet разполага с 4-цифрена комбинация, за да запази вашите вещи в безопасност. Вътре ще откриете 6 отделения, в които да поставите своите лични документи, банкови карти и банкноти, за да не се притеснявате за тях, докато пътувате. Също така, Bulky и Cold Wallet идва и с 30 см стоманена корда, чрез която да го привържете към своята чанта, раница или панталон. Портмонето с код Bulky и Cold Wallet е достъпно в червено, черно, а на сайта може да откриете и версия в бордо.
По този начин може да не се притеснявате за своите пари, лични документи, а защо не и ценните снимки, които сте събрали по време на пътуването си. Повече за Bulky и Cold Wallet може да откриете долу в описанието, както и на сайта им coldwallet.eu. Защитете се от джипчии с Bulky и Cold Wallet, портмоне с код. А сега обратно към епизода. Успешно ги Блокирахме! Значи, това беше супер смарт хода. Да отидем в Бургас, за да ги блокираме, защото мислим, че ще направят тази линия. Сега вече те ще трябва от Ямбол да тръгнат обратно. предполагаме. Да. Или към Пловдив, към Пазарджик, или някъде натам, докато ние се придвижваме Ние се нагоре. придвижваме нагоре. Да. Всъщност, както видяхте, на нас ни отне толкова време да почистим тази торба буклук и да стигнем до Бургас, колкото на тях в Ямбол, което беше преди час и да нещо, намерят забележителности. да намерят 5 забележителности и да намерят как се казват. Не, че Ямбол има малко забележителности, просто ние сме... Не, просто Бургас е много мръсен. Не, цяла България е много мръсна. Хора, Да. почистете си буклуците пред блока, пред градинката, пред общината. Да, или ако ви мързи да чистите, поне не хвърляйте там, където не Да. трябва. Да, това Така също че- работи. А сега ние отиваме да намерим подходящи кофра по този буклук и да видим следващите влакове. И там има улица, и там има улица след Аз мисля, че е общината там около нататък. общината би трябвало да има някъде Добре. контейнери. Добре. Сега какво правим последно? Качваме се нагоре към Шумен. Може. Шумен, Разград, Търговище Русе. и Разград. Не, Русе. Русе имаме вариант да го хванем, но не е необходимо, не е задължително. Русе, Търговище и Разград са другите 3 области, които искаме да покорим. Въпросът е, че Търговище е странична линия от Шумен-Разград. Шумен-Разград и двете са на русенската линия. Докато Търговище не е. Да, Търговище е странична линия, която отива към Горна Оряховица. Затова след малко ще седнем някъде, ще спрем, Може би трябва също да седнем и с телефоните да видим да видим маршрутите. влаковете къде Да. какво има. Защото пък ако самото отклонение излиза удобно като часове, няма лошо да го направим така. И в смесените отпадъци изхвърляме нашата красива торба. Юху! Трябва да потърсим тук заведение да се измием. Да, сега търсим заведение, за да се измием. А към гарата ли ще отиваме пак? Там видях Escape Room. Викаш, има тук малко време. Може. Много Да, пролетничко. Бургас ни посрещна с много готино време, за което Да, благодарим. да. Изключваме Да, вятъра. той навидя колко сме сдухани от това, че ни взеха Стара Загора. Колко сме задухани. Аз съм супер състезателна, като става за Не. такива работи. Бургас, вятър. Колко сме задухани. Ветрове. Добре, успяхме да превземем Ямбол. Област Ямбол. Нашите приятели току-що са превзели област Бургас. Което някак си променя нашия план, защото ние планирахме да отидем точно нататък. Но това, което ще направим, е просто ще сменим крайната ни точка и най-вероятно ще се върнем към Пловдив. Да, тази вечер да си спим вкъщи. И може би ще отидем към Пазарджик. Не се знае все още докъде ще стигнем днес. Сега първо ще видим влаковете и ще отбележим на картата кой докъде е стигнал. Така че да видим и те на къде ще поемат. Всичко решил и всичко прочел.